Сцената. Така, Левски обърнат към нас, така ли трябва да бъде? Някой ще рисува тук сега, какво се получи? Леле, много сериозно се появили вие. Това са художниците. А сега давам микрофона. Здравейте, ние сме училище Пателанско царство. Ние сме най-младото бебе училището още и тъй като нямаме рисунки от предишни години, които да покажем, нямахме и време за 2 седмици да подготвим нещо стойностно за публика като вас. Затова сега ние на фона на песента, любимата песен на Васил Левски, децата от арт-групата към училище Пателанско царство ще създадат едно модерно произведение на изкуството. Но тъй като процесът на създаването на една творба изисква много време, само ще ви кажа, че процесът ще го съкратим, тъй като трябва за 4 минути да се вместим. Началото на процеса ще видите и финалният резултат. Насладете се на създаването на една художествена творба. Благодаря. За него важно разкази написа. Загина той, но делото успя, България свободи се. Словата му с горда сила разтяпя детските гърди. Заедно с тях и нашата родина мила ми шепне смел юнак бъди. Заедно с гордото име България днес името Левски звучи. Виждам образа му легендарен и неговите 2 орлови сини очи. За той му памета красим с звънци и лъчезаря. Той е само на 5 годинки. Простено му е. Другия повторите. Браво, Милето. Браво. Ой, имам специална награда за тебе. Браво, много хубаво. Да, година на 6, още повече. Да. Ти си почти на 6, добре. А ти вече си на 6, на 7 още повече ще знаеш.